Добър ден! Казвам се Иван Игнатов и съм в бизнеса с рециклирани компресори от десетилетие. Днес, 8 ноември 2023 година, се намирам в партньорската фабрика на ЕОВ, Италия. Правя кратък видеоклип, за да ви покажа обема на тази огромна фабрика, простираща се на 21 000 квадратни метра, в която фабрика се рециклират компресори, винтови, полухерметични, дори и херметични, с гаранция 12 месеца. В тази фабрика се извършва цялостно рециклиране на компресори на механична и L-час. Налични са хиляди компресори, рециклирани, готови да бъдат доставени на нашите клиенти. Тук може да видите пред вас, това са херметични компресори на различни марки. Най-масовите, разбира се, каквито са Copeland, Bitzer и някои други марки, разбира се. Но фабриката е огромна, перфектно оборудвана. Намира се в Фосалта ди Пиаве. Основана е преди 45 години, а продължава да се развива и в наши дни. Виждате в дъното, това е огромно хале, където се извършват всичките процеси по рециклиране. Виждате броя, обема на наличните компресори. Тук пред вас виждате разглобени компресори, цялостно разглобени, които ще бъдат рециклирани за клиенти. Може да погледнете. Ето един стар компресор. Той е цялостно разглобен. Ще бъде почистен и сглобен с нови части, разбира се. Гаранцията, която предлага фабриката на ЕОВ, а и аз, разбира се, като техен представител, е 12 месеца. Но мога да ви уверя, че тези компресори са рециклирани изключително качествено и те работят дълги години след тяхното монтиране. Тук може да погледнете огромни, големи винтови компресори, които са налични на склад. В дъното ги виждате. Тук от тази страна са полухерметични, 4-цилиндрови, 6-цилиндрови. Тук е част от работния процес. Тук и тези големи винтови машини, които, както знаете, когато ви се наложи и ако трябва да ги поръчате, ще чакате доста седмици, а тук ги има налични на склад. Осигуряваме бърз транспорт от фабриката на ЕОВ до всяка точка в България и Румъния вече. Към днешна дата работим и в Румъния. Тук може да видите големи винтови бицери, които подлежат на ремонт. Огромни халета, огромна наличност от компресори. Не мога да се ангажирам с точна бройка, но вие сами може да видите огромната наличност от компресори, резервни части. Просто една от водещите фабрики за рециклиране на компресори са в Италия, а може би и в Европа. Виждате, това са пълни стелажи с компресори, които са подготвени. За някои не толкова масови компресори, които така или иначе са трудно да се поръчат и открият, също можем да ви бъдем полезни. Има налични корпуси за тях, могат да бъдат рециклирани и сглобени без никакъв проблем и доставени. Виждате, че е огромна фабрика. Това е от мен. В случай на нужда, обадете се, ще ви направим най-добрата оферта. Бъдете сигурни, че качеството на тези компресори е на най-високо ниво и няма да имате никакви проблеми с нашите услуги. Благодаря ви за вниманието, бъдете живи и здрави. Ако имате нужда, обадете ми се.